Аз нямам някакъв окончателен отговор на този въпрос. Защото той зависи в крайна сметка от мандатоносителя, от всички формации в парламента включително. Обсъждахме всички аспекти на ситуацията. Най-важното сега е да се приеме бюджета, защото това е въпрос на отговорност към всички от тези хора, които очакват правителството да им окаже помощ. Всяка от партиите ще има своите колективни органи в следващите дни и тогава ще можем да вземем някакви по-ясни позиции. Има всякакви рискове в момента, в който някой реши да хвърли страната в пълен хаос и неизвестност. Премиер... В момента никой не може да ви каже изобщо на къде върви тази страна. Каза, и това се дължи на конкретни хора от Титана, които взеха това решение, без да поискат преди това някакво преразглеждане на коалицията, просто да хвърлят страната през прозореца. Това се случи. Премиерът каза, че е готов. Ние да за избори сме готови. Страната не е готова за избори. С правителство на малцинството готови ли сте вие лично да подкрепите премиера? Това е въпрос също на внимателно обсъждане, защото какво означава правителство на малцинството в един парламент, в който има такъв набор от политически сили. При всички положения трябва да има някаква формула за търсене на подкрепа, за да не изглежда тя въпрос на някакви пазарлъци. Вие знаете, че ние винаги сме били много предпазливи в тази политическа среда да се рискува с някакви по-важни мнозинства. Така че принудени сме да обсъждаме и това, не по желание нито на премиера, нито на останалите политически сили, които сме в коалицията, с изключение на Има такъв народ. Но отново искам да кажа, за нас това е въпрос на... Първо трябва много внимателно да се изработи формулата, по която това би могло да работи, за да видим колко време може да се случи. Такова правителство на малцинството. Нов кабинет в рамките на този парламент. Разбирам, че може да подкрепите. Нов кабинет в рамките на този парламент. Който смята, че има формула за нов кабинет, трябва да излезе и да отговорно да заяви това нещо. Нов кабинет не е като нови обувки да си купим на намаленията. Става дума да се намери ясна формула за това какво легитимно управление и резултатно управление може да бъде формулирано. Аз лично не виждам такава формула. Но който говори за такива неща, да бъде така добър да поеме отговорност. Да излезе от бункера и да поеме отговорност пред хората с ясна визия за това какво предлага. Казвам, че това всичко е въпрос на много внимателно изработване на формула. Така че към момента изобщо не мога да вляза в такива хипотези. Всички от партии от коалицията ще имат свое заседание на органите си. След това ще продължим дискусиите. Още не е насрочено. Още повече Демократична България, знаете, че се състои от три формации. Благодаря ви.